Доктор Димитров, кои фактори причиняват разширени вени? Основните фактори, които причиняват разширени вени, са няколко. Първият фактор е генетично предразположение. В какво се изразява това генетично предразположение? Изразява се в това, че тези хора са силно предразположени към развитие на възпалителни процеси, в случая в вените, и по този начин се възпаляват вените, което води до състоянието разширени вени и болезнени, съответно, като симптоми. Вторият фактор е генетична предразположеност. Тези хора да имат по-слаба стена на венозните съдове. По-слабата стена на венозните съдове предполага, че по-лесно може тя да бъде разширявана и оттам да се достига до състоянието разширени вени. Вторият основен фактор е свързан с полова принадлежност. Много хора са забелязали, че голям процент се случва при жени, отколкото при мъже. Това се обяснява с това, че при жените женските полови хормони въздействат негативно върху стените на съдовете на вените, което се случва и в физиологични периоди, както е при настъпваща менструация, по време на бременност или пък съответно при инвитро процедурите, стимулирането води до повишаване на нивата на естрогените, което пък влияе негативно на вените. Третия основен фактор е заседналия начин на живот. Дългосрочното заседяване повече от няколко часа без паузи с движение и така нататък води до това, че венозната кръв се застоява. Следствие на този венозен застой се повишава налягането във венозните съдове, което води до тяхното разширение.